направим бимбузов челендж с от малката кутийка бомбони, само дето са ни прецакали и няма половинка. Ето тук сме ги изсипали и всеки ще вижда всички бомбони. И кучишкото едно. Кучишката храна, бе, човек, ти така и не запомниш. Кой започва пръв? Митко започва пръв, Калинчо, аз. Ама значи кое се падна тук? Да, кое се падне ти трябва. Ще отида да го взема. Аз ще две се падна. Това беше две. А нещо да подпират това... Не, извинявай. Вижте, това тук ще подпира. Не бе, те така, виж. Не бе, хора, чакай. Ето тук ще бъде към мен. Не бе, така. Ама какво е просто бе? Въглите, бе. Пешовци. Добре, Митко, давай пак, ама по-внимателно. Ето тук, бе, тук меткаш леко. 6. Куче ли са? Куче. Това са от тея. Ама трябва да ги сипаме някъде. Ще ги сипа в кълъв. Суполяка. Суполяка е най-гаден. Избирай. Това те 4 са. Давай, Митко, не съм. Плюваш го оттам. Да го държим ли? Да, разбира се, как ще усетиш коса? Ако не ти хареса да го плюваш. Митко си пепа си прави. Това е крушата. Но крушата е гадна. Плювай. Значи си супола. Да. Не, сладко беше. Пасополо беше сладък, аз пробвах един беше сладък. Пих вода. После ми се повръща 2 часа. Подбаче. Ти си Калинчо. До тези 3-те. 2. Давай. Супол. Давай, Ама ти супол. нямаш вода. Голяма работа. Къде? Ще плюваш 30 в шлюнки. Айде те! Работа. Какво е? Май супол. Не, кафета е. Сладко. Зада. Супол е сладък. Аз не го плювам, ще ми хареса. Айде, ти си суполояд. Не му хареса, да знаеш. Суполояд. Взимай! Пресколи, взимай! Страх ме! Моля те, не ми повърни. Моля ти се. Искам да плювам бързо. Повърня. Аз повръщах след повърнята, така че не се очудвайте, ако Айде. пак повърня. Повърня. Къде я топи? Давай! Яш бе! Яш бе ти! Точно каза яш бе, айде яш! Хубаво ли е? Повърня! Сокче. Беше повръщане. Сокче от повърня. Да ти нарочи е така! Пак ли? Кокоси ли кърпички? Кокоси ли кърпички? Това са те. Кълъч. Това са те вече. Кълъч, ако се обърне заради. Няма как. Трите от театрите си. Мише. Да знаеш, нищо няма да загубиш. Двете са вкусни. Кърпичките са, ако са много сладки, са кърпички. Ама те не са гадни. Те не са гадни. Много вкусно. Ой, то е гадно. Точно за това е гадно. Значи ми си е... Значи това е праскова. Давай ти си. Давай, Митко. Искам Искам това да го... пуканки или развалено? Не повърня. Давай. Лимон или трева е тези трите. Аз искам губа. Да, наистина. Тревата е Искай към мен да ми се Ако е падне. сладко, значи е тревата. Малко е странно на вкус, нали? Кисело ли? Не. Значи е тревата. Да повърня. Да бе, не искаш. Това е... Значи искам да пробвам. Аз искам
пробвам нещо гадно. Добре, сега ти ще правиш, за да видим. Повърня. 6. Да, това беше чистка лъч по средата Добре. за стана. 5. Запечели! Запечели! Вали това! Трябва да плюваш доста пъти. А Да, това не е ли друго това? Не бе, това е повърнята. Виж как изглежда повърнята, бе. Не е вкусно ли? Сладко ли е? Повърнята, бе? Искам да пробвам кучешкото лайно. Ти си! Аз съм! Беле. Ти си! О, Беше сладко, но гадно. Сладко, не, но ти си. Па то още си дъвча тревата или лайма, каквото беше. Давай, ти си. Ама не, сега ми... Не, той ти си. беше, нали му се падна лимон или трева. Тревки. Те двете, те са много гадни, да знаеш. Да. Дам, обръщай се. Ама чакай, не го е плювнал. Ако е сладко, значи сополя. Какво е? Ма те са сладки, аз не мога да усетя. Давай, Елизабет, ти си. И повърнята, ако ми е сладка. Защо? 4. Да, Какво е? Да бе, Нещо. Ноканки. пуканки бе. Здравейте. Чао. 3, 2, беше това. 2. Тути фрути или чорапи? Чорапите са ужасни. Давай, Чорапи. Чорапи, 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 чорапи. Ужасни. вземи чорапня. Миришат ужасно. Я. Я? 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 Значи чорап. Изяж го! Яш! Яш, тата, яш, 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 яш. Уседай! Защо на миризливи чорапи? Нали? Айде! Яш! Чорапи. Аз съм медиум. Всички знаят, че е чорапи. Чорапняр. Водата ми има вкусна Мирише се на повърнята. чорапи. Какво е? Пуканки с масло или развалено яйце. Ето това мисля, че са тези. Да, тези трите. Избирай. Това. Да. Я да Мише, натам са бърщи. После сама да се горка. Ябълки или? Искам. Какви ти ябълки, бе, пуканки? Искам това. Пуканки или? Сега е втория рунд. Пуканки с масло или развалено яйце. Не бяха пуканки. Дойде ми много гадно. Там има някакво бело. Да, пуканките са също ужасни, да знаеш. Падна като пуканка. Има Айде втория рунд сега. Сега Мия ни дава, ние без да знаем. А може ли аз да избирам? Ако се изпълва, Едно отивам да взема. Леко, че е супол. Аз ще ходя да го взема. Па супол е! Еми так му ще има по-лош вкус. Защо ти бръсна телефона? Да, бе, то банана Защо ти бръсна Не знам телефона? така дойде. Сопола има вкус на вкус. Прецакам ти я. Може ли? Е това. Не. На мен ми се падна пудинг, който беше много вкусен. Край. Въй! Азарчето къде е? На мен никога не ми се е Ама, падало аз не ви по трябва сега. Добре. Сега всички, ти си затваряш очите. И само ние ще знаем какво ние ще ти даде. Няма да се хилите. Това. Ми давай кучешко. Ето това, изяж го. Ама не го гледай! Яш! Какво е? Чакай бе! Пуканки. С масло. Той ги позна. Добре. Гадни ли са? Калина, ти си. Той каза, че са малко гадни. Да, Калина, Давай, ти си. Затвори си очите. Бе, дай се. Абе, не виждам, бе. Аз. Ето това. Без да гледаш. Специално искам да пробвам повърня. Не го видя! Не го! Обръщай се, че може да е гадно. Дъвче си го, ама не го изклюва. Айде, аз съм наред. Айде. Бе, ти затваряй очите и искам да ми пробваш ти. Кучешко!
храна. Кучешка храна е. Кучешка храна е, пише го на испански само. Ето. Добре, Мише. Аз го познах още по миризмата. Това се смърди ужасно. Знахме. Изяд. Чакай. Мише, обърни се, че е доста гадничко. Чакай. Дигни. Обърни се, защото може да е гадно. Гадно ли? На нея се падна. Какво е? Покажи го от всички на картинки. Не знам. Това. Миризливи чорапи. Миризливи чорапи. Добре. Аз съм опитвала чорапите на брат ми. Сега трети, аз ще ти дам сега. Дава ми вода. Не ми давай гадно. Аз ще ти го мъжа в устата. Обърни се назад. Това не е гадно. Веднага го изплю. Yes! Мислех си, че е праскова, но и аз си мислех така. И аз сама. Там има някакво жълто. Мишел и ми я повръщам. Да обърна ли да го запиша? Праскова! Аз мразя праскова. Праскова ли беше? Аз мразя праскова. Беше праскова. Ето, идва пак този ред тук сега. Беше праскова, аз мразя. Ама не ми давайте гъдни. Ама не, повече няма. Значи, махаме повърнята, пастата за зъби и боровинките. Повърнята вече свърши, няма повече да повръщаме. Другите не ги махаме, само те. Добре. И така, къде стои? Чорапите са отвратителни. Да, специално и прасковата отвратително. Върне по-внимателно. Кълъв ми се пада. Три. Тан-тан-тан. Кучешката храна бе и да, отвори си водата. Тан-тан. Дай. Шоколадовия пудинг е много вкусен. Ако е нещо по-сладичко, така ти сладнее като на мирис на куче, значи е храната. Харесвам. Значи шоколадовия пудинг. За първи път се падам някой шоколадов пудинг. На мен, аз преди си бях хапнала, преди да дойда бях хапна на кучето си. Добре, айде. Ти си. Добре. На мен ми харесва. Махаме и шоколадовия пудинг. Трябва да пина вода. Давай. Уху! Просто ще падне. И аз, давай. Давай по-леко. По-леко обаче, по-леко. Две. Ами, така. Повърната я нямаме, значи това. Тревата. Трева. Пробвай. Спокойно. Никой принос не губиш, защото и двете са вкусни. Да. И тревата хубава и... Ако малко ти киселее, значи е лимона, ако е малко сладко и мирише на трева, значи трева. Кокос! Кърпички с кокос! Yes! Най-нашки или кокос. Чакай след това да го гледам, че пукам. Яж го. Това ще става гадно. Мокри кърпички, аз съм опитвала. Ползвани са! Добре, Миша, ти си след Мишто. Честно казано, не са толкова. 4. Лимон или трева? Лимон или трева? Няма е така! Чакай! Дай начало! Дай още веднъж. Още един. Ма виж, Мише, метка и го е така силно. Да, не. Да бе, е така, Мише, въргаленко. 2. Куша или супол се падна. Това е това. Давай, Мише. Втори. Тън. Ма не губиш и супол. Ама може да и куша. Давай, яш. Честно казвам. Ти в детската си ядеш суполите. Ще е хубаво. Много си ги ям. Не. 3. Какво е 3? Това трева. Какво сега от тия двете ли? Не. Да, това. Искам дано ти хареса. Искам бебе. Мише! Искаш да купиш самолет на мама. Мише! Не може ли Мише! аз да си пина от капачката? Аз ще го купим за себе си. Гадно, може ли аз да си пина от капачката? Да. За всеки случай. Ама чакай, изчакай първо Мишел да пие, за да После може да си пи ти вода. да я глътнеш веднага, да изплюеш и след това да глътнеш. Не
Много странно. Дай. Мише, добре ли си? Жива ли си? Жива съм, обаче много гадно. Като си жива, как помираш? Смерак. А какво беше? От бомбона. Да умреш от Отровен бомбон. 3. Круш или сопол? Сопол. Сега вие ми избирате. Сега. Тук е пълно с... Я искам да видя как Сега ще снимаме какво има там. Станаха 2 бомбон. Тук е пълно с остатъци. избира. Аз си вземам тревата. Там е пълно с остатъци. Я да Тути си фрути. Защото ми изливате чашка сега. Не искам да ги видя. Аз трябва да се ям със сигурност. Не е гадно. Искаш ли това? Това на 100% е кърпички. Кърпички, те са хубави. Ти искаш тревата, нали? Искай да си ги разменим. Казва се по-добре бебешки кърпички. Това е първото и последното ти Аз имам да пия вода. късметлия. Мама. Добре, Чакай. след това свършихме. Изгубваме един Много е участник. сладка. И аз отивам. Това беше много яко. Как? Точно за това исках да си ги разменим, защото знаех, че последното ще е нещо вкусно. Ама аз си дадох. Още е кокос. Ябълка. Ти ябълка, бе! Трева или лимон е това? О, трева. Ябълка. 3, 2, 1. Отям да... Мия, идвай. Какво е? И това... О, аз маза кокос. Това ли е края на клипа? Довиждане, хора, това беше най-гнусното предизвикателство.